Ние в град Бургас имаме възможност да видим това прекрасно историческо минало на нашата страна. Разчитам на вашите аплодисменти, за да посрещнем кметът на град Бургас, господин Димитър Николов. Аплодисменти за хората, които днес уважиха това събитие, експерти в тази област. Академик Никола Саботинов, председател на Българската академия на науките. Професор Божидар Димитров, директор на Националният исторически музей. Доцент доктор Людмил Вагалински, директор на Националният археологически институт и музей към БАН. Главен асистент Соня Дражева, директор на Регионалният исторически музей. И след като нашите гости са вече на сцената, бих искал да дам думата на кмета на град Бургас, господин Димитър Николов. Траките, велика човешка цивилизация, владяла света далеч преди появата на Римската империя. От Югоизточна Европа те дали началото на развито общество. Създало една от първите пиктографски писмености и оставило щедра лепта в културната съкровищница на стария континент. Те били силни и безстрашни. За известно време дори успели да отнемат от древните гърци прозвището властелини на моретата. Имали славата на пътешественици и търговци. През вековете натрупали несметни богатства, несравними по красота. Днес само в Бургас ще започне една интригуваща разходка
в миналото. Ще видите чудни съкровища, разкриващи тайните на една цивилизация, променила историята на човечеството. Мистерията на траките. Да пееме и да свириме тази вечер за всички вас. Готови ли сте да преживееме една незабравима, магическа, мистична, българска вечер с тракийското златно съкровище? Всички заедно! Пазете българските съкровища завинаги в сърцата и душата си. Бог да ви благослови. Обичам ви.